Здравейте на всички, аз съм Симеон Георгиев и в днешното видео ще ви представя най-новият моторен трион на марката Echo CS4010. С тегло 4,2 кг, кубатура 41,6 кубически сантиметра и мощност 2,6 конски сили, този моторен трион е с най-доброто съотношение мощност-тегло в клас 40 кубически сантиметра любителски триони. Моторният трион се произвежда 100% в Япония. Стандартно той е снабден с улекотена шина на Oregon с алуминиева сърцевина и корпус, като професионалната шина Oregon VersaCut. Взел съм една шина Oregon VersaCut, за да я сравниме. Може да видите червеното лепило, с което са направени. Гайките са вградени в капакът на веригата и при монтаж и демонтаж на шина и верига вие не може да ги изгубите. Роков уловител за веригата, който в случай на скъсване на веригата не се чупи като металните или пластмасовите, а веригата приплъзва по него. Шината отпред е с 4 нита. За бързото и прецизно рязане Echo използва веригата Speed Cut на Oregon. Веригата е с стъпка 325 и дебелина на водещото звено 1,3 мм. Оттегачът за веригата е вграден в капака. Прозрачни резервоари за гориво, които ви осигуряват лесното следене на количеството гориво. Капачките са с функция за бързо отваряне при зареждане. Стандартен смокач. Помпичка за подкачане на горивото, която улеснява стартирането. Старт и стоп ключът е автоматичен. В стартерния капак е монтирана двойна ергономична стартерна пружина, която улеснява стартирането. Моторният трион е снабден с пружинна антивибрационна система, която осигурява най-ниските вибрации. Достъпът до въздушния филтър става лесно. CS4010 разполага с летен и зимен режим на работа, който може да бъде превключен лесно. Металният гребен не е включен в комплекта, но се предлага като опция. При закупуването на моторния трион вие получавате 5 години гаранция като любител или 2 години като професионалист.
При поръчка от официалния сайт на Echo www.echo-bulgaria.com може да се възползвате от 10% отстъпка, като въведете персоналният ми код MONI10. Промокодът не се комбинира с промоции. Хубав ден!